Как се казваш? Стефан Денев Куртов. Кембълът Откъде идва? на любопитни. Сложен въпрос. Може би нещо еврейско. Кой си? Труден за разбиране от себе си. Нека другите да кажат. Откъде си? От град Варна. Там са раите. В какво вярваш? Малко в Господ, повече в мен. В единни и светли, дето казаше Ботев. С какво се придвижваш? С автобус, трамвай, Джип, пътнически влак, таксита, На кое животно се оприличаваш? куче и котка едно заедно. делфин, Коя част от тялото си най-често използваш? Брейн. устата. Биеш ли се? Не. 8 пъти е чупен. И не пия дори. Как те изкушават? Много лесно. С приказки, с очи, с дупе. Устни цици. Къде имаш татуировка? В стаята на един плакат. По мен няма. Бил ли си ухажван от жена? Случва се. Често, но това не е добър атестат за един мъж. А от мъж? Мъж не. За съжаление, няколко от сбиванията. Но винаги съм побеждавал. Ходил ли си на психиатър? За да влезеш в студентско общежитие се искаше. Не. Не посмях да отида. Колко ти е дълъг? Митю Крика каза, че му е 3 ръце. Нещо подобно. До първата сгъвка на пръста. Самозадоволяваш ли се? В какъв смисъл? Всеки мрачно мастурбира в разминдера на самосъжалението. 5 варианта за дефиниция на женски полов орган. 5 варианта. Неприятен придатък към жената. Пропускам. Мирише. От 2 години ода с чирос във вътрешния джоб, но не можах да свикна с миризмата. Предпочитаната поза за правене на любов. Любов. Мисионерската. Кой от двама ви е по-талантлив? Той? Аз не съм талантлив. А по-елегантен? Аз. Елегантен кал вампир. А по-секси? Мисля, че пак аз. Питайте жените или мъжете. Имаш ли мъж мечта? Не, имам жени мечти. Сутрин го виждам в огледалото, докато си мия зъбите. На кого искаш да подражаваш? Само на себе си. На Ал Пачино. Любимата ти песен е? И гори, моя песен. На Васко Найденов. Там, на край света. Запей я. И гори в мен красотата ти. Не мога да я запея, защото тя е прекалено сложна и най-добре пее Васил Найденов. Отмъстителен ли си? Не, изключително добър. Давам шанс един път някой да направи грешка. Дай оценка на външния си вид от 1 до 11. Седмица. -4. За какво не си мислиш под душа? Не си мисля за режима на водата. Аз не мога да се къпа и да мисля едновременно. От какви жени те се повдига? Глупави и меркантилни. От дебели. И от посредствени, и от хубави, които си мислят, че заради това, че природата е отредила да им съедини нозете по различен начин от мъжете, ние сме им длъжни. Правил ли си секс с твоя колежка? Аз толкова неща съм Не. практикувал като професията, сигурно. А със съседка? Не, правя секс само с сериозната си приятелка, с която съм на 12 Не, години. ужасно е, как съседка. Съседката да не е признак на женственост или нещо такова. На колко жени се казва обичам те? 4-5. Но достатъчно много. Трика, с който прави щастлив партньора си в леглото. Да съм естествен. На видеото пускам хубав филм. Нецензурните думи, които казваш най-често. Майка му стара ми е най-вулгарна. Оставам в ръцете на малумието да си мисля за тия неща. Казва ми по-мръсни, но Прилагателно описващо Симеон Сакско-Бургоцки. не искам да коментирам неговата личност. Смешен. Костов, Също. Черен. Първанов, Много готин. Пич. Слави Трифонов. Неизвестно. Човек, който си разбира от работата и полага доста труд. Коя е последната ти еротична фантазия? Аз и 7-8 жени. Анджелина Джоли. На яхта и след това слизаме от яхтата и аз си купувам сладолед за $5. След което се целуваме. Какво мислиш за жените, които са коригирани от главата до петите? Няма лошо. Явно коректора, дето се изтрива текст, вече важи и за биологията. А за тези, които ти слагат рога? Чудесно. Няма жена, която да не ме е изневерила. Садо или Мазо? Нито. И двата варианта ги изключвам. Някога бушал ли си трева? Райграс. Погрешка в търговище бяха ми продали една арта. Знам колко е вредно и как закона преследва нарушителите. Естествено. И кокаин, и трева, и всичко. Човек, за да отрече неприятните неща, трябва да ги е пробвал. За педерастията това не върши. Какво ти харесва от Библията? Аз съм така умерено вярващ. 4 глава. И позна Адам, жена си Ева и тя зачна. От какво искаш да умреш? От смърт. Често в България хората умират от затлъстяване. Постъпката, от която се срамуваш. Че не винаги смея да кажа на глупците, че са глупци. Обрах кайсията на Леля Пенка в търговище. Можеш ли да казваш мили неща? Разбира се, Със спорно мога. Не прави го. Мили неща. мили зрители, гледайте Господари на ефира. Те са страхотни. Големи сладури са, страшни. Целувам ви всичките.